Team Gods vs Team SS. Втора карта Boys and Girls. Една стъпка по-напред са Team Gods от Team SS. Май им си играе Upper Bracket. Там обаче ги чака доста тегъв опонент. И това са Team Там сме. Team SS, ако загубят тази карта, ще ходят в Lower Bracket. И лошо. Имаме вече един бан за Котъл, имаме един бан и за Queen of Pain. Counterflex, отново с капитанската лента. Трябва да избере и втория бан. Дали няма да е Viper това нещо? Та-да-да-дам! За момента все още не съм видял нещо. О, не, паднах кунка и останаха вайпера. Интересно. Добре, след бан Queen of Pain, какъв ще бъде следващия? Втори бан за Team SS. Усилено обаче се мисли. А това беше много, много гнусно. Аз с този снайпер начал, като го видях, викам, моля! Абсурд. Big Wind Ranger. Съответно, значи първия бан го броим на това Джакиро. И имаме Джакиро и Queen of Pain и Кото и Кунка. О, остана Хъскър! Остана Вайпер. Добре. Counterflex избира Съфа. Let's go. А това Съфа предполагам, че Лейзър ще го играе. Въпросът е какъв съпорт герой. Какво ще си партнира това Съфа? Да видим. Също така трябва да видим и Уинтката с какво ще си партнира. Пред мен това е уинтка за Спартак. Чехито е някакъв сапорт. Ма какъв? Сега ще искам да видя Vengeful Spirit-а след вчерашните промени, които са направени по него. Изглежда ми доста what the fuck. Лайана също. Лината също. Особено на Magic Damage. Тази лина с новите предмети, които са вкарани в играта. Това ще отваря глави. Да, next. Все още чакаме. За напред за следващото издание трябва да помислим някакъв вариант как да го направим, може би някакъв таймер или да използваме нещо от играта. По-скоро, за пиковете, а не да чакаме по 5-6 минути на драфт, че в някои случаи е нищо чудно играта да е по-краткотрайна, отколкото драфта. Да, Веселяк, съгласен съм. Добре, отново пъч, Wind и пъч. Wind и пъч. Срещу Съфа плюс едно. Още е това плюс едно. Значи отново пъдж е за Шехито. Капитан Counterflex отново топката е в неговите ръце. Добра е Съфа, с кое може да е нещо доста адекватно? Понеже вече кунката е банната. А реално то за какво искаш изобщо да ги тимъпваш? Shadow Demon! Окей! Окей! I like it! Добре, готови съм чата. Стартираме играта Boys and Girls. Team Gods срещу Team SS. В
Втора карта. Бановете са готови, пиковете са готови. Време е да видим как ще се справят сега господата. Не забравяйте. Team God са една стъпка по-напред в следващия рунд на пребракията. А пък Team SS е една стъпка по-близо до лоър бракета. И докато играем upper bracket, имаме ages, както обичам да казвам. Обаче като отидем в lower bracket, там вече нямаш втори шанс. Или влизаш all in и даваш всичко от себе си. Или си заминаваш. Mind Control го е казал по принцип. В lower bracket хората играят съвсем различно. Доста по-уверено, доста по-надъхано, доста по-смело. Защото наистина осъзнаваш, че имаш само един последен шанс и гледаш да не го пропиляваш на празно. Да видим дали тези момчета ще направят също. О, този път и двата отбора са смолк, нали? Окей. И както очаквах естествено, лейзера SF-чик. Отново май толкова криповете. А Counterflex отива да събира руните. Да, тук и лардове трябва да бъдат наслагани. Вече гледам, че Спартак и Шехто вече са си сложили техния. Counterflex, дали това няма да е дори First Blood? Шехто отново е дигнал куката на левел 1. Оп, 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 оп. Ярвини. Counterflex и той плейс на лард. Да, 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 май си видяха един друг. Май наистина си видяха един друг. Не знам това, лейзера май трябва да го играе бая шефска тук реално. Що? Ми... Как що? Щото... Втора игра... Ей, аз пускам котва тука на мидъл. И се оправя, заминай, събирай руни. Гледай, прави какво ще правиш, лардвей. Оу! Момент, че Counterflex отново е в опасност. Чехи, няма кука. 3 секунди. Дали ще го оцели? Дали това ще бъде един от най-красивите фърсблочета? Охо-хо-хо! Йес! Йес! Фърсблот за Team SS, бойс! И това е над Counterflex. Тук шехито си го е скриншотно. Кейта е на ниво. I like it. Естествено, лейзър токси, както винаги. Рад типнем с отборника му. Шехто прибрали руната? Да. Counterflex също. Да. Тук имаме малко по-различно стратеги от миналата игра, май като гледам. Гледал шамана. Трудно ще фарми гората. Оо, още една брутална кука от чехи. И този път лейзъра ще бъде убит. Отново започваме с 2 на 0 за Team SS. God damn! Чехито е on fire. Загря от миналата игра и сега просто ги довършва. Могат ли обаче да изчистят грешките, които правиха миналата игра? Това е въпроса. Ако успеят, реално могат да камбакнат. Резултатът да стане 1 на 1 и това да е първият двубой, който ще стигне до трета игра. Обаче наистина все още е супер млада тази игра и не можем да говорим, както казва шехито, така не можеш да говориш. Охо-хо! И като си говорим за шехито, трета поредна бруталност, зверска кука. Отново кил 3-0! 3-0, момчета! Шанс ли даваме? Тугот ли са? Защото лардове тук не виждам. Това лард не хваща насам. И шехто се възползва доста добре. Отново има кука, отново не пропуска! Counterflex обръща се. Disruption за уинтката. Това ще бъде ли достатъчно? Не, шехто го чесва с рот. Леле, колко отвратителен power shot, дорева ми се. И това е левел 2 power shot. Реално едва ли щеше да го убие, но щеше да изгърми доста от този реген, който има Counterflex. Чакаме ли нова кука? Да, току-що заредила. Чехи.
Може да дръпнеш от руната. Оу! Забави се. Забави се прекалено много. Резултатът 3 на 0 преди 3-та минута. Лейзър тук се обръща. Бидин среден рейс. Скъби си цялата мана. Counterflexи в крайна сметка. Лейзър отиде преди. Оу! Как се върна! Леле, Шехито наистина е on fire. Могат ли обаче да довършат тия килове? Шехито dead. Пауършота този път не пропуска. И лейзъра пада жертва. Counterflexа без мана, без HP. Още един пауършот може ли да вкара тая уинтка? Набива се в клиповете Counterflexа, за да не поеме толкова damage. Powershot, по-скоро само за range creep, който пък беше и denied. Две точки Windrun, две точки Powershot от Spartak Windranger. Между другото CF-то е level 2, Windката е 4, почти половина отива. Counterflexа отново отива и прибира ни Bounty рунички. Техи на позиция. А то Ward, о не, това не го хваща. Ау, това не го хваща. Погледнете за колко малко сентрито не хваща обзървъра. Оу. Оу. Да, ама това вече го хваща. Но опит за кука този път неуспешна. Този път неуспешна. За 10 секунди ще опитат отново. И ще спартачето май си консюм на едно манго. Точно така. Counterflex обаче не спира. И двете игри не спира да прибира руна след руна. Добре. Чехи. Сега ще оставим за уинтката ли? Да видим дали тази игра някой ще си вземе ботълче от тях. Защото както гледам никой не го е маркирал това ботълче. Чехито отново дебне. Отново дебне това съфа. Леко да стъпи напред и да му се случи случка. И Counterflex-а ще стаква може би Triangle с SD-то. С Shadow Poison на Ervin или просто лардваме. Най-съмнявам се, тук сме готови за стаковете. Заредил иначе Arcane Bolt са той. Да, правим стаковете. Защо не стакне и Ancient? Dire is scanning for enemies. Probably hoping to get... Той реално можеш... Оу! Ти си спря кулката. Това беше най-ужасната кулка, която някой съм виждал, може би. Интересно защо SD-то не стакваше и тия кампове и тука. И после SF-чика да отиде да ги сварми. Това ми е малко мистерия, ама... Ама... Добре, 5-ти левел уиндка се още пази skill point. Дали ще бъде power shot, дали windrun. По-скоро може би за шака очакаме. Не. Свърши му пауъра на Шехито и първата игра така започна. Кука след кука след кука и изведнъж яко чокна. Тя също. Абсолютно по същия начин. И защо стои сега на мидъл и личва експириенса? Като стая кука мога да фарми и гората, да си взима соло експириенс, да взима и голда. Нещо им куца в стратегията. Обаче и те не осъзнават може би какво. 6-та минута имаме Real или Power Runa. Когато отия за съфлото. Ещо носи... Ууу... 4 мангота има. Вижда съфлото мидъл. Ще го пробвате въпроса. И да, това са 3 точки. Windrun за Windranger. Я да видим. Сега на 7-та минута някой ще ходи за Wisdom руните. Тейхи. Просто се забавлява тук с куката, но в крайна сметка не се престраши да я пусне. Не. Свърши му Power Boost-а. Нещо се случи и просто спря да цели всяка една кука. Буквално. Ето лейзера отива да си стаква. Стар. Остави Counterflex-а. Те малко се менкат. Да. Добре, Шехито прибира Wisdom руната. Четвърти почти 5-ти левел. Уинтката 6.5. Найс. Counterflex и той гони 6-ти. Съфата обаче също гони 6-ти. Това е лошо. Оп. Браво бе, Шехи бе. Като хрътка ги надушва тия лардове. Като хрътка ги надушва. Трябва да търси лейзера.
А, what the fuck? Шехто му блок на кампа. И другия? Окей. Actually съм впечатлен от тия плейове, няма да лъжа. Ама ще трябва да направим нещо, момчета. 4 на 1 трябва да ти 15 кила. О, а тази кука! А тази кука вече! Counterflex, веднага се disruption, уинката влиза с Focus Fire, ще бъде достатъчно power shot и трябва тука. Мисна един хит на 30 HP! Не, Counterflex няма да оцелее и лейзера, просто идва Requiem of Souls и приключват и двамата. Double kill за 2 SF и we back boys, we back. Сега даже ще изфарми и линията. Ух! СФ просто се върна в играта с тия килове. Не знам, ако Спартак беше отреагирал, може би една идея по-рано да убият по най-бързия начин каунтерфлекса с това Шарл Дим. О, кука! Да, ма това пък беше хейструна и лейзъра си тръгва. Спартак, пауършот, много далече от истината. Отвратително далече от истината. Един рейс, втори рейс, трети рейс! Обаче имаме 3 стака, дали ще бъдат достатъчни? Да. Ето. Няма какво. What? Лейзър минава за Тауър. Те дайват Thunder Tower, шехи? 3, 2, 1 за кука, има 20 стика, трябва да оцелее. Оооо, прибира лейзъра и дигна 6-ти левел. Чехто може да направи Double Kill, Counterflex, Disruption, Insta Buyback от лейзъра. Оооо, и тук стаковете бяха абсолютно достатъчни. Counterflex успява да си тръгне на 150 HP. Damn. 6 на 5, boys. We back. И отново Middle Tower-ът на Radiant. В случая на TMSS ще бъде спален първи. Уинкъфта ще моля да дефендва. Няма Fortification на Radiant. Power Shot. На 100 HP отново SD-то. Дори да е deny на тая кулът, тя се брои за точка като свалена. Ао, Папа Лейзър, както го наричат Дискорда. Успя да се справи с това last hit. Да, наистина, големия въпрос е шехито, ще дигна ли флеш хипа днес. Днес, надяваме се. Да, Лейзъра тук има едни стакченца. Да се погрижи за тях, това са фагони 9-ти левел, всъщност, извинявайте. Докато вижте героите на Radiant, Уинтката. 7 лево, Пъджа 6 лево, за мен това е много грешна стратегия. Пъджа може да фарми в гората, да си взима соло експириенс, трябва да си поделят, нали, съответно уинтката да стои на мидъл и да личва. И да скейлват и двата героя. Не знам, може би те не го виждат по този начин, ама. Ама. Добре, Уинкът си прави, мисля, че това си е точно, да, това си е новия Майлстром, той вече иска и Глъвс Хейст. Може другото, мисля, че точно така се правеше преди доста време Майлстрома, с Хамър, с Глъвс Хейст и не съм сигурен дали не беше и с рецепта, сега пак си е с Джавелин. Който между другото струва, мисля, че по-малко и е... Бе, не бих казал точно нърф. Да, на Спартак? Ууу! Тук с този Focus Fire няма какво да се случи! Защо? Защо го изигра по този начин? Директно Counterflex му влиза с Demonic Purge, с Disruption и той си го солира. Защо? Да, 12-та минута, 6 на 6. Успяха да се върнат в играта Team Gods. И сега стрим главо се насочват и към тир двойката. Леле лейзера как просто спира и... What the fuck? Чех тук е поводял със сигурност. Откачил е. Оу. Уинтката обаче идва. Добре, шакала, канекта, шехи, има кука. Обаче Requiem няма да успее. Кука и смембър точно на тир двойката и лейзера е аут. Това е на дайбак. Counterflex обаче успя да го вземе този кил. 20 секунди до Focus Fire. Решава да дизенгейджен тая уинтка. Това вече 4 стака. И дабл кил за Counterflex.
много трябва да внимават за Shadow Poison с това, което е момчета от TMSS. Много ги забравят. Прекалено много. Даже Shadow Demon, като гледам си прави Etherlands. Той всъщност вече би има това Etherlands, но трябва да отиде до Secret Shop. Май. Всъщност, все още е на Secret Shop, нали? Да, все още трябва да е на Secret Shop. Не, шехито. Пак е пробвал кука. Той си прави Blade Mail с Budge. Интересно. Значи пак им надуши лардовете. Найс. Иначе забележете, Counterflex е 10 лео, Пъджени е 8, Уинткът е 9, Цъфът е 10. Ууу, спорта и веднага смолкват. Имаме ли? Да, имаме Demonic Purge. То ултимат има супер малко кулдаун. Да, наистина. Хем бият, хем падат. Как ста? Ооо, тук какъв късмет от тролчето. Ооо, Спартак. Даже няма нужда от Requiem. И Counterflex е unstoppable. Тук... Това си мал шанса. Наистина. 7 на 9, още 6 кила делят момчетата от Team Gods към продължаване на Upper Bracket търна си. Добре. Кука отново, шехи. Защо нямаше Dismember? Сега вече Requiem от Лейзера идва. Обаче Лейзера май ще умре, още един хит и да. Идва сега Уинтката. Имаме ли Disruption? Не, нямаме. Опитва с Focus Fire. Добре, това беше просто да кътне дървенцата. Ще успее да вземе този кил. Той взе Unstoppable Streak. Това са 700 fucking gold. Това е много. Това е прекалено много. В същото време Уинтката тръгва да си прави Линкенс. Линкенсът не съм сигурен дали не е по-скъп новия. Ultimate Torba. Определено е. Я да видим. Да, с 200 голд е по-скъп този Линкен. Ито се вземе Тауъра. Имаме ли право на Глиф? Е, да. What the fuck? What? Едно в едно сега Уинтката и Съфнато. Обаче решава да дизенгейджне Спартак. Може би шехите, ако беше на позиция, може да изпраска още една кука. Я да видим тази кука сега. Дръпна се зад катапулта. Това ще е много красиво. Наистина е много красиво. Това е кука левел 3. Нямаше да го убие, нали, с куката. Определено ще да го довърши. Ей, Съфато. Това пак ще е маска с Madness билд, като гледам, да. Имаме 14-те мита, нови Wisdom руни. Тук обаче, като гледаме лейзера, ки ги върши, Спартак и шехито успяха да изравнят резултата. 10 на 10. Само 5 кила и за двата отбора, бойс. Кой ще е първият тим, който ще вземе тия 5 кила? Което означава, че вземе играта. Ууу, интенс. Да ще изравним може би и тауерите, както гледам. Да, тир двойката. Само малко е харасната, плюс минус 500 HP. Те обаче си ползват фортификейшена. Имаме руна за уинтката. Това е инвизибилити. Представете ли си да има ботълче? Чехто обаче отива и сначва Wisdom руната. Браво. Някак си дойде на акъла, че и те също имат Wisdom руна. Порта на тир двойката и прибра и двете. Найс. Уинтката вече е 12-ти, почти 13-ти левел, Пъджени е почти 11-ти. И е с Blade Mail, че така го гледам. Найс. Съфъто също 12-ти, Mask of Madness е на лице. Тук какво носим? Носим Clarity. Counterflex е back in the game. Тук е смог, просто става ми Shadow Poison. God damn! Тази кука! Ladies and gentlemen, чехи на вашите екрани. Не, това просто не се коментира. Това просто не се коментира. Аз съм шокиран. Counterflex-а и да си търси руничката, ма няма никой вкъщи. 4 кила само. 4 кила за Radiant. Могат ли да ги вземат? 4 кила или една кула, така като гледам.
момчета actually не се върнаха в играта. Тръгнаха добре, после омазаха положението адски много. И сега пак са горе-долу в средата, бих казал. Може би. О, тук чакай лейзера се намесва с някакви кингове. Рим, пука. Ао, трябваше да изчакаш шакала. Добре, влиза дисмембър. Трябва да дистройнат Shadow Demon. Но не, няма да се получи. Най-сетне им дойде на акъла. Убиваме сапорта, да няма сейф, но тук не го изиграха по най-добрия начин. Трябваше шехи да изчака шакала, след това куката и да си свършат работата. Но по този начин миснеха куката и видяхте какво се случи. Тук малко кастър с кръст, тък му ги похвалиш и Team God зварят карта капан, Table Flip. Да, съфът с маска в Маднеса директно налага тир двойката. Инстинкейшън обаче от Radiant. Рим, шехто отново портват. Има обаче доста иллюзийки. Ей, добър опит, ама не е достатъчно шехи. Уинтката също идва back in the mix. Оп, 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 шакала. Counterflex. Counterflex е от 12 на 12. Отново сме в играта. 3 кила. Само 3 кила, да видим кой ще успее да достигне първи до тях. Лейзера, гледам го си някакъв блинк дагер тук. Добре. Такие квартиите в сташа му стоят още. Но пък тук имаме стакове. А това е стака, който... Всъщност това трябва да е първия стак, който беше направен от Counterflex, ако не се лъжа. Когато очаквах да видя стак на Triangle. Защо го наричам още Triangle, като само два кампа? Чето Radiant ще минат ли мидъл от реката? Ми е интересно, най-сетне. И официално май ще видим най-дългата игра до момента, защото 20-та минута след малко ще хитне таймера. Добре, Линкен е почти готов, чакаме само рецепта. О, дали това няма да е геймченджер? Дали това няма да е геймченджер, ако Disruption-а бъде абсорбнат от това Линкен? Това може да е добро. Лейзера обаче, дагера му е вече в куриера и лети към него. Партак решава да фарми гора, пичове. Не съм сигурен дали това най-умното. Пичовете решават да си фармят. Явно не осъзнават, че просто трябва да свалим тир двойката и играта приключва. Те фармят гора. Интересна стратегия. Оу, шейхто е с фейс. Веднага обаче е пърджанат. Counterflex, ооо, той си иска би Disruption-а. Тама, има Ghost Scepter, добре, ще смолка тука. Я, чакал, опит за дабл, шакал, не сполучли, Focus Fire, ооо, ще го убие! И за малко, леле, колко къса беше тая кука, съфато и то умираше. 13 на 12, Radiant повеждат. Radiant повеждат, мале колко интенс тая игра. Могат ли да гонят и съфато? Линкина, actually, вече лети към уинката. Добре, добре го измислиха. Или по-скоро Counterflex-а факъп на тук. Май трябваше да пази Disruption-а. Те го пуснаха на пъджа. Може би искаха те да скочат. Ярин шакала. О, добре, добре. Имаме Focus Fire. Директно тръгва към него Спартак. Реквием. Къде ми е пъджа? Powershot, далече от истината има Blink Dagger лейзера. Къде ми е пъджа? Къде ми е пъджа? Шехто забавлява с криповете. Ах, шехи, по-мавник такъв. Там успяха да стигна до тир двойка, Radiant. Ух! Между другото, 21 минута. Имаме Wisdom Runes, имаме Торментори, които са разрешени също. Обаче още не сме видели, даже аз на скримове не съм видел някой да отиде да се бори за този турментор. А пък шарп на пъджа, не е лош. Аре на уинтката Геофорса, всъщност ще свърши работа. А да, да не говорим, че шарда на съфъто, дори бих казал и шарда и на HD-то е доста найс. Опа, имаме дабл деми за уинда. Ем, че шехто пак се е насочил към Wisdom Rune. Пичове, моля ви се, не чакайте до 30 лева. Нали, нека не чакаме до 30 лева, че това ще е... Убийство. За мен лично.
Да, Counterflex се отива при Бири, той тяхната Wisdom руна. През това време лейзър да изтварим и тук и ни Ancient и да има. Учета, не разбрах защо ги остават. Мисъл, едите са в гората и фармят, другите защо не искат линията? Трябва да прешърват. Мисъл, win condition, пичо е win condition. Те ще фармат гора, ама вие им фармите тавара. Сваряте им тавара, играта приключвате, нека си фармат гората. Някой не е вникнал в идеята на... на тия трите win condition, май. Да видим дали това няма да е... Всъщност първата игра беше спечелена с два свалени тавара. Въпрос е, тази с таларите ли ще бъде спечелена или ще успее някакво отбори да стигне до 15 кила. Защото за момента пичовете си фармат, което ми е някакси наистина доста фрапантно. Ей, междито, пусти шарда, 200 голд му трябва. Лейзер умпинг в мидъл, няма ги. Интересно. Уинда ще прави бъкъва. Играят на сигурно. Наистина може би да има последната игра в Upper Bracket, а може и да форснат трета. Добре. Тук представяте си... О, той също Шехито. Добре, добре. Шехито е с дагер. Това доста ще улесни нещата. Найс. Тук е... Опа, лейзера обаче чака. Лейзера чака някой... Прибра иллюжена. Найс. Найс. И отново сме обратно към фарма. Охо, а тук ко... Леле. Тук направо 600 голд взеха Radiant от тия баунти руни. А тук? Тук има още 4. Още 5 баунтита? Какво са правили толкова време, бе? Направо е златна мина тук. Направо е златна мина. А Radiant 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 баунти. О, Шехито обаче джампа с Blink Dagger, направо Dismember. Counterflex, Shackle Knot. Counterflex е дед. Само един кил им трябва. Успеят ли да убият лейзера, форсват трета игра. Power Shot, чесват лейзера. Опит за ут. О, няма да успее. И това трябва да е GG. Че успее ли да набия Реквиема? Те се обръщат и си тръгват. Защо? Тук трябваше да се бият чехи. Да, it's a GG. It's a GG, това е трета игра. Go next. Come back, boys. Едно на едно, отиваме да гледаме трета. Аз съм адски впечатлен.